Участвах в програма Еразъм за млади предприемачи, тъй като имах нужда от опит преди да стартирам този център. Аз кандидатствах точно с идеята за център по забавна математика и търсих дълго време фирма или организация, която прави нещо подобно. Разбира се, никой не прави нещо подобно, но правят забавна наука. И всъщност всички Science центъри по света всъщност с това се и занимават. И аз попаднах на такъв в Италия. За тези 6 месеца успях така да се каже, да вляза във всички области на управлението на техния бизнес. Нямах конкретна задача, задачите си ги поставях аз. Всичко зависеше от това доколко аз съм готова да уча и така да се каже, да съм духа на невидимия дух на шефа, защото всъщност това беше, аз следвах той какво прави, бях във всичките нива на неговите решения, можех да видя той как се справя с задачките, но нямах право да се намесвам или да задавам въпроси директно, когато нещо ми възникне. Трябваше да си подготвям такива въпроси за края на седмицата и да обсъждаме с него. И всъщност по този начин аз успях да добия една такава цялостна картинка, как се работи в такава сфера и какви са решенията, които трябва да се взимат, как се прави връзката между клиентите, между партньорите, как се измислят нови занимания, как се прави пиар. Всички тези неща ги научих там. След като се върнах, веднага започна да работя по въпроса да започна този център, като ми бяха нужни около 10 месеца след като се върнах, до момента, в който наистина регистрирахме фирмата. И вече от 7 месеца сме активни, работим с деца. Имаме не само тук в този център, но и в няколко училища работим, държавни и частни. И организираме и образователни събития за деца отново в сферата на забавната математика.